Кото, но за това ще говорим малко по-късно. Само на 11 волейболисти. Днес ще разчита Оберто Джулиани, но сред тях има достатъчно талантливи играчи, които да направят така, че неговия отбор да спечели. Въпросът е, ще успее ли тима от град Пазурския Аркас. От Любомир Агонцев започва пък представянето на Монтана, бивши волейболист на Хебър Агонцев. С номер 10 Фахри, индонезийската сензация в българския волейбол в началото на този сезон. Ще видим до кога. С номер 11 центъра Бруно Руго. След него Самуил Вълчинов, който според мнозина е най-силният игращия посрещач поне до момента този сезон. Номер 18 в центъра Мартин Кръстев и с номер 20 век Кристиян Валчък. Либеро Ивайло Лалов, който пък през международен талант. Волейболисти, които като Самуил Вълчинов все още имат много години в волейбола, но пък и опитни фигури като Ивайло Лалов и като Любомир Агонцев. Така че очаквани интригуващ двубой, на такова развитие се надяваме в битката между два тима, които неизменно, когато се изправят тук в зала Младост, в Северозападна България, играят 4 или повече геймове. От друга страна пък кръга в FBET Суперволи не се получава изобщо равностойно от гледна точка на печеленето на отделни части в срещата, защото всеки един от мачовете завърши при успех 3-0 за един от двата отбора. А имаше срещи, към които очакванията от тази гледна точка бяха доста по-високи. Дали пък Монтана и Хебър няма да компенсират тези дълги мачове, които очаквахме, и най-накрая да видим двубой, който ще бъде по-равностоен, в който ще има, кой знае, може би дори размяна на моменти на доминация. Якоб Масари дава начало на матча. Първият сервис за Хебър. Това са очакванията на Хебър за днешния матч. Сервис, който да затрудни посрещането на съперника. Монтана да играе на висока топка. Оттам нататък на блок защита Хебър да си дава шансове за контратака и, разбира се, да ги реализира. Якоб Масари е и първият, който донася откриващата точка в матча. Много ще бъде интересно как ще върви дистрибуцията на Микеле Баранович в отсъствието на Джулио Саби. Най-сериозният точконосител в Пазарджик. Волейболиста, който вадеше тима в важните моменти от началото на 2023 година. Съответно, колко топки ще получи Християн Димитров? Ще бъде ли много по-използван Розалин Пенчев, както и Якоб Масари? Ще има ли Хебър посрещането да играе в центъра? Разиграването е спряно. 2-1 за Монтана. Натрупаха се повече удари в Хебър от позволеното. След блокадата в центъра срещу Виктор Йосифов. Продължаваме същия мощно с ръцете. От друга страна пък това може би ще е целта на Даниел Пеев и на Монтана, да бъде атакуван посрещача от Хебър, който е на първа линия със сервис, евентуално да бъде изкаран Баранович от третия метър. И ако бъде изкаран и посрещача в следствие на силно начално подаване, то тогава Монтана да провери в какво състояние ще бъде днес Християн Димитров. Все още не е получил топка бившия диагонал на Добруджа. Разбира се, сме и в много ранен етап от матча, а проблемите за посрещането на Хебър могат да дойдат до огромна степен днес от Самуил Вълчинов. Нищо подобно, още една топка в центъра от Микеле Баранович. В такава ситуация, без основният ти нападател и диагонал, да имаш Микеле Баранович е върховно богатство. Както и във всеки друг двубой, разбира се, но достатъчно опитен играч като Баранович знае много добре как да проведе дистрибуцията на своя тим. Прави го с още една топка в центъра, но Бруно Руго този път очакваше. Пенчев на тройна блокада, точка за Розалин Пенчев и за Хебър. Може би двата отбора вече ни дадоха обещания за равностоен матч с тези първи разигравания, с не чак толкова висок процент на първична атака, с дълги разигравания, с брейк точки. Още една такава ас на Баранович. Забележете съотношението в сервиса на Хебър от началото на сезона.
Отбора има 36 аса при 56 грешки преди днес. Това е впечатляващо. Но вече е въпросът и в зала младост какъв сервис можеш да биеш. Атака от зона 6 с Самуил Вълчинов. Добро заставане от Теодор Сапаров, но тук отново говорим и за размените на залата. Може би в по-широки помещения Теодор Сапаров ще даде шанс. Някой от своите отборници му остави топката в разиграването. Бруно Рубо ще изпълни първия сервис. 30 годишният 200 см висок бразилец. Затруднява Розалин Пенчев. Първата атака на Кристиян Димитров от зона 4 и той се справя с нея. Със сигурност волейболист с потенциал. Възползва се тук от бокалата на Кристиян Валчев. Още един ас за Хебър. Той е от Розалин Пенчев. Ето това са тигрите. 7 на 4. Те вече има две директни точки от начален удар. Може би прекали тук Баранович, играйки отново в центъра. Фахри. Той все още е без точка в атака. За разлика от Розалин Пенчев. Най-достатъчният волейболист от началото на двубоя. Това трябва да е четвърта точка за него. 3 от атаки плюс една от началния удар. Още един път пък Баранович се възползва от изпълняващия сервис своя посрещач на втора линия при шанс за контратака. Атаката на Монтана обаче сигурно не тръгва. Самуил Вълчинов, превъзходно изпълнение от Вълчинов. 101 точки има в атака, той за 13 гейма. Само Симеон Димитров беше с повече преди днес, преди този кръг, с 124, но за 16 гейма. Аут на Валчев. Често прибягват до много високи чуждестранни диагонали в Монтана напоследък. Впрочем, великолепни състезатели като Кирил Клец и Максим Сапушков преминаха през тима от Северозапада в последните години. Клец станал основен волейболист в руското първенство. А Сапушков в италианското. Тук изглежда имаше мрежа. Видеопроверка за докосване на мрежата от отбора на Хебър. Сигурно с мрежата се разклати. Едва ли това беше от топката? Не, тач, да. Чакай сега да видим какво става. Добре, окей. Значи мрежа пуски, да. Мрежа има. Успешен челендж. Да. Вече въпросът е къде е топката в момента на контакта. Но няма как тя да не е в игра, защото Виктор Йосифов още преди своя отскок на коса мрежата. Така че разликата в първия гейм не е чак толкова неприятна за Монтана. Едно е 10 на 5, друго е 6 на 9. Особено срещу тима на Хебър, който поема инициативата, трудно я дава. Много пуснати топки от Монтана в началото на матча. Нищо подобно от Якоб Масари. Добро посрещане на фола на сервиса на Самуил Вълчинов и блокаут. Бивши волейболист на Дея.
където игра под ръководството на Венцислав Симеонов, един от помощниците на Роберто Джулиани. Мощно с ръцете. Така че ако е имал човек, който да подготви Хебър за Самуил Вълчинов, сигурно това е бил Симеонов. Още едно отиграване за Димитров. Ако неговия матч тръгне, то Хебър ще е огромни фаворит да спечели двубоя. На всички е ясно, че липсата на Джулио Саби е много сериозна. Още една директна точка от начален удар. Прекъсване за Даниел Пеев. Няма кой знае какви бомби, асовете, които бяха. Дайте малко краката, стоите по-подвижно. Повече са шляп. Средна сила сервис, да не падат директно асовете. Настъпление в разиграване, пускане в крайни или ако мога да скъсиш. Това отива дълбоко. Това не е старта, който Монтана искаше в единственото си домакинство. Тима от Северозапада победи с 3-0 Марек, макар че изоставаше при 22-23 в първия гейм и при 6-9 в третия, така че дори също Марек Дупница Монтана имаше своите моменти на затруднение у дома. Връзка на Масари. Само че до момента Хебър има повече директни точки от сервис, отколкото грешки. Едва ли това ще се запази като тенденция в хода на целия матч, но началото е добро. Удариха се Виктор Йосифов и Кристиян Димитров. Розалин Пенчев в тежка ситуация. Топката е дадена за Хебър. И топката е дадена добра. Топка вътре-вън от отбора на Монтана. Съмнително решение, но то щеше да е такова, каквото и да беше обсъдено. Това си очаква аут, да го е това голямо. Опа, това е това. Значи, чакайте, това е Тими Стронг. Не, чакайте, И Тими отново чек, който е доста важен за Монтана. Долното, да. Точка за Монтана. Да, окей. Топката е аут. Но както виждате е близо до линията. Проверката е успешна, топката е фаул по точка за отбора на Монтана. 9-12. Мощно сега, Саламанос, вие сте. Отново стигаме до сервис на Любомир Гонцев. Този път Пенчев е много категоричен. Розалин Пенчев, който е с 59% успеваемост в атака този сезон, преди днес 33 от 56. Блокада срещу Вълчинов. Първият гейм за сега върви категорично по плана на Хебър. Още един ас. И то от различни изпълнители. Дали ще е Пенчев, дали ще е Баранович, дали ще е Масари, дали ще е Йосифов, всеки един от тях се записа. Прекъсване за отбора на Монтана. Втори тайм-аут за Пев. Ти си една крачка към него, да? Да реагираш, да чакаш по линията, няма да вкара. Няма да чакам един сервис на матч. Тук в линията с едно. Повече от 70 години. Айде, Пичо! Айде! Много може да каже на своите волейболисти, конкретно за посрещането Даниел Пеев.
Той беше съотборник в ЦСКА с един от съперниците си днес на игрището Теодор Салпаров. Атака през центъра за Монтана, може би дори първата. Не, че Баранович няма очакваше. Ето това е сервиса на Самуил Вълчинов. Отиграване за Кристиян Димитров. За сега поддържа солиден процент Димитров. Трета атака, която превръща в точка за своя тим. Но Фахри все още няма точка. За разлика от тази блокада на Бруно Руго. Втори блок за бразилеца. Хебър все още е достатъчно напред. Да, явно днес Баранович ще атакува често от зона 6. Може би по-рядко, отколкото Саби, когато е на игрището. Ето я първата точка на Фахри и още една брейк точка за Монтана. Ще взема и прекъсване Алберто Джулиани, за сега се въздържа. Още подкрепа сега. И пак пайп от мрежа на волейболиста на Монтана Мартин Кръстев. Неговия брат Дейвид беше част от Хебър, не чак толкова отдавна. И той е на поста диагонал, пост, който завъртя 4 състезатели през миналия сезон в Хебър. И точно когато изглеждаше, че отбора е намерил своя човек в лицето на Джулио Саби, има спекулации в италианските медии, че Саби може да се озове в серия А. Това, което пишат в Италия е, че Саби е бил близо до трансфера в Монца. Там специфична ситуация, тъй като Монца взе Нико Янович, но неговият отбор Калцит иска да замрази трансфера. Хебър поддържа разликата. В Италия пишат още за Микеле Баранович в позакъсалия в местото първенство Таранто. Николай Къртев вече е в ръка с Георг Грозер и Глен Хол като треньор. За сега това са спекулации, освен трансфера на Къртев. Позадържа топката Якоб Масари. Искат и мрежа. Видеопроверка за докосване на мрежа. Активира редовно видеочек системата Даниел Пеев от началото на матча. Недоволен от някои отсъждания. Да, Между другото, публиката тук е много недоволна, когато отсъжданията не отиват в полза на Монтана. Това го казваме не само в конкретиката на днешния матч. Много пламенна е подкрепата, която Монтана получава. Тук няма и сега долу като играе с топката гледаме. И заради това, и заради спецификите на залата, гостуванията тук обичайно протичат тежко. Добре, значи няма мрежа. Тимис Ронг и точка за Хебър. Да. Да. Все пак тим, който от 2015 година насам взе 5 медала в българското първенство, така че има и качество отбора на Монтана, не е само тежката атмосфера, мрежа няма. Видеопроверката е неуспешна, точка за отбора на Пазарджик.
Разлика от 6. Илия Петков. Дори все още не е започнал с асовете Илия Петков. Беше застанал много добре, но не реагира срещу атаката на Валчев, така че топката да остане в игра. 212 см по официални данни е висок полския състезател. Зафадри всички. На сантиметри от тавана е посрещането на Теодор Салпаров, след което пък много добре застанал, за да подсигури атаката на Християн Димитров. Максимален риск от Вълчинов. Вълчинов, 15 точка подбира на Монтана. Мощно! Фахри. 51% успеваемост за Фахри до момента през сезона. И хубав сервис. И то още един. Какво ще предпочете тук Любомир Гонцев с Самуил Вълчинов, който набира сила. Монтана набира сила и дори този гейм в крайна сметка да бъде загубен, отбора на Даниел Пеев дава заявка, че ще бъде опонент на Хебър. Първи индонезиец в европейския волейбол. Фахри, кой знае дали не е първи индонезиец стъпва в град Монтана. Не само на волейболна тематика. Адаптацията му за момента е отлична. Неговия сервис е аут, но заявката вече я има. Аси на Християн Димитров. Остана само Илия Петков без директна точка. Сервиса на Хебър не е изненада. Може би изненада, че толкова рано се разкрива в зала Младост. Очевидно страхотна работа е свършена на вчерашната тренировка. Да видим дали пък сега Монтана ще понатисне от сервис, защото Димитър Калчев ще влиза в игра. Сега всички с ръцете. Калчев има много мощен сервис от сезони насам Даниел Пеев. Го подкамва да го покаже в игра, пускайки го от квадрата. Ами не е случайно, че Хебър взима прекъсване. Stiamo in difesa, teniamo la palla anche col corpo in mezzo, di modo che Bara arriva a fare il suo lavoro in palleggio. Anche con la palla staccata. Долу клекна, удръжа само нагоре. Така наобщо казано изглежда лаптопа на Борис Николов, един от помощните статистика на Монтана и разбира се на националния отбор на България по волейбол. Изключително добре познаващ играта, изключително добре познаващ родното ни първенство и изключително талантлив в своята работа. Естествено, един от най-добрите. Димитър Калчев. Ето го сервиса на Димитър Калчев. Таван е ударен.
Само че точка няма да има, защото нямаше сигнал. Без сигнал на Добромир Добрев. Сега вече след сигнал ще повтори ли Димитър Калчев? Още по-добре! Тук дори не даде шанс на съперника да играе с топката. Този сервис е изцяло благодарение на Димитър Калчев, без забележки към Яко Комасари сякаш. Има топки, които попаднат в игрището и са неспасяеми. Да. Да, го е това топка вътре. Тими Стронг. Да. Много добре е запознат Алберто Джулиани с Димитър Калчев. Взе тайм-аут преди първия му сервис, сега веднага взима видеочек. Може би дори по-скоро да забави следващото изпълнение, защото сервис е много добър. Може ли да потрети вече Димитър Калчев, макар че един път беше без сигнал? Мрежа. Мрежа на Бруно Руго. Мрежа, която е благословия за Хебър да спечели гейма. Номер 9 игра номер 18 Мартин Кръстев. Смяна за отбора на Хебър. Но не само Алберто Джулиани, т.е. не само Даниел Пеев, има скрити козове от квадрата. Сега един от тях ще бъде разкрит в лицето на Красимир Георгиев. На място на номер 17. Концепцията е ясна. По-добра блокада. С двама централни в момента на първа линия е Хебър, плюс Розалин Пенчев. Блокада, в която всеки е висок над 200 см. Блокада, която няма да бъде активирана, защото Яко Комасари греши началния удар. Пълна смяна за отбора на Хебър. В игра се връща номер 17 Баранович. Цялата зала мало сега. Агонцев безгрешен от сервис, но неговия начален удар не е този, който ще донесе директните точки. Кристиян Димитров, най-важната топка до момента, която получава Кристиян Димитров, защото вече сме отвъд 20 точка. Много сериозен потенциал на блокада има Самуил Вълчинов, но тук Кристиян Димитров се справя. Още една блокада за Монтана и още един път, когато Бруно Руго е на първа линия. Много щеше да е добре за отбора от Монтана това да се беше случило в предходното разиграване. Разбира се, тогава конфигурацията на блока беше различна, но акцентът е, че Кристиян Димитров беше спрян, а предишния път сякаш по-важната топка я отигра. Не греши Масари. Кой знае какво е съотношението между атаки на Кристиян Димитров и атаки от зона 6 за Монтана, за Хебър в този гейм. Гордол поравно. Балчак. Блокаут. Монтана ще се бори. Но няма и помен от това категорично водене на играта от Хебър, което имаше до изграждането на аванса, който по-скоро започна да се топи във втората част на гейма. Още един блокаут на поляка. 22 на 24. Още малко подкрепа от трибуните. Все още, но да видим до кога Монтана е без загубен гейм вкъщи. Аут.
край на тази част. 1-0 за Хебър. Гейм, който започна удобно за тигрите, но гейм, който стана все по-неудобен. Да, Хебър отвори голяма разлика, но Монтана започна лека по лека да обира от нея и в момента се намира в подем в своята игра. Ще го демонстрирали в началото на втория гейм. Които го подкрепят. Но е видно, че той е много по-малко използван, отколкото беше Джулио Саби. Съпоставката е с Кристиан Валчък, полския диагонал на съперника, който между другото е по-младия от двамата волейболисти. Не е записал спечелен гейм от началото на сезона, но в тежка ситуация е поставен тима. Иначе забележете, нито една грешка в атаката на Монтана и само една блокада на съперника. Да, може би ефективността в атаката на Монтана не е чак толкова впечатляваща с 54%, но пък ефективността със сигурност е доста внушителна, защото тя е 50. Четири точки за Бруно Рубо от началото на двубоя, 5 за Самуил Вълчинов. 7 за Якопо Масари в Хебър. Ето го кой е героя. То отново е италянец в късото на Джулио Саби. Но много добре. Останалите волейболисти компенсират липсата на Саби и аут на Кристиян Димитров. За такъв претендират волейболистите на Монтана, но има докосване до блокадата. Блокадата на Фахри, който за своите 187 см пипа доста сериозно като височина на блокадата. $320, за да бъдем коректни, което е само 2 см по-ниско от тези на Самуил Вълчинов, който е висок 15 см повече. Това поне са данните, с които разполагаме. Фахри, много от атаката на Фахри. Рано Хебър повежда и във втория гейм. 4-1 за тигрите. Определено Фахри не дава на своя отбор това, което даваше до момента през сезона. Само една успешна атака за него в първата част. Не започва много по-добре и втората. Но пък силен Бруно Рубо, особено на блокада. С 3 точки. Тодор Алексиев. Доскоро се бореше за каузата на Хебър на полето, сега вече извън него. Хебър, който неизменно е част от финалите във волейболното първенство в последните 5 години. И съперника винаги е добре познат. Актуалният шампион. Ето това е играта на Фахри. Да търси блокаута. Да, той е много силен, когато получи бърза топка от Любомир Гонцев, но това не може да се случва винаги. Тръгна за контратака Фахри, но по-скоро залага съперника. Валчък. Лоша преценка на Самуил Вълчинов според претенциите на Хебър. Топката е дадена в полето. От Монтана са абсолютно убедени, че топката е аут. Проверка за топка вътре вън. Това ще е отиграване с една ръка от Теодор Селпаров, ако топката е в полето. Не, по-скоро е аут. Вижте къде е левия крак на Самуил Вълчинов, извън полето. Номер 1. Някъде до него пада топката.
Единственият шанс топката да е за Хебър, ако е закачила кръка на Самуил Вълчинов преди пода. Едва ли е допуснал такава грешка Вълчинов. Тимис Райт. Точка за Монтана. Да, точката е за Монтана. Разбира се, най-добрите съдии могат да допуснат грешка. Както, например, сега грешка допуска Кристиан Валчев. Пет аса и 3 грешки за Хебър в първия гейм. Блокада срещу Самуил Вълчинов. От другата страна директни точки от начален удар всъщност е в единствено число, една точка плюс 3 грешки. Тоест с равен брой грешки Хебър има 5 пъти повече асове от съперника. Но разбира се, началният удар не е само до това да запишеш ас. Всъщност да пратиш разпределителя в четвъртия метър може да е достатъчно добра работа. Много височина в тази атака на Яко Масари, а и срещу Любомир Гонцев. 185 см за Гонцев. За сравнение от Теодор Салпаров е 187. Блокада и срещу Валчев. Силен матч за Яко Масари. Прекъсване за отбора на Монтана. Без Джулио Саби, без Николай Къртев и без Петър Каракашев, неволно ударен на тренировка от Тодор Вълчев. Хебър се справи достатъчно добре. Много алфа сервиса на Кристиян Димитров, но разликата е 3. Монтана отново допуска в началото на частта Хебър да се откъсне. И ако отбора постепенно се подобряваше в рамките на първия гейм, така ли ще бъде и във втория. Мартин Кръстев. Яко Масари продължава да играе на нивото, което предимно гледахме в дебютния му сезон в Хебър. Не чак толкова през миналия. Много мощна атака от Самуил Вълчинов. Удари в главата Кристиян Димитров. Разбира се, му се извини. Мощен вик от Алберто Джулиани.
и за него. Пишат в Италия, че се оглежда за нов отбор. Знаем, че медиите в Италия са способни да спекулират, дори когато нямат кой знае каква информация, а Хебър има не кой знае каква да е предина от 5 точки във втория гейм. Тежка топка за Валчак, все пак Монтана печели. Призна Любомир Гонца вината за не до там прецизното си подаване. Всички сред Золочинов сега. Индонезиец, поляк и бразилец на първа линия за Монтана. Не най-често срещаната комбинация, никога срещана в Европа. Но и днес Монтана не може да извлече максимум от своя сервис. За сметка на това пък втория начален удар за Хебър, този гейм, който пада много близо до линията. Ас на Розалин Пенчев. С подобен сервис Хебър може да сипе всеки съперник в България. Смяна за отбора на Монтана. Излиза номер 17, в игра номер 6, Георги Елчев. Георги Елчинов вместо Самуил Вълчинов, за да стабилизира доколкото е възможно посрещането на Монтана. Няма нужда от това. При всички положения Самуил Вълчинов ще се завърне на първа линия, когато се стигне до там, което ще бъде след следващия сайд-аут на Монтана. А сега надеждате се, че това ще е съвсем скоро. Ето това е работата на Елчинов. Елчинов се обърна към Даниел Пеев, Всички сега. чакайки да бъде сменен сякаш, но решението ще бъде друго. Наведнъж 3 промени от Даниел Пеев. Стефан Озумов, Любослав Симеонов и Самуил Вълчинов на полето. С трима нападатели на първа линия. С може би най-силния волейболист в България, когато влиза от квадрата Любослав Симеонов. Бивш създател на Хебър е Любослав Симеонов. Спомняме си някои феноменални негови изяви в плейофни двубой, дори срещу Левски и в четвъртфиналите по миналия сезон. Влизайки като втората опция от диагонала. Дистрибуцията пък ще идва от ръцете на Стефан Озунов.
Грешка на Фахри. Добро посещане на Ивайло Лалов, което дава шанс за отиграване с Мартин Кръстев. Две от три в атака за Кръстев. Грешка и за него от сервис. Няма как. Хебър не вкарва, т.е. Монтана не вкарва сервиса в разиграване. Така брейк точка няма да бъде записана абсолютно никога. А Монтана се нуждае поне от 6 към момента. Стефан Озунов комбинира с Фахри от втора линия. Може би дори нямаше и блокада тук. Любослав Симеонов. Стефан Озунов е на първа линия. Розалин Пенчев също. И подаването отива за Розалин Пенчев. Тактически перфектно конфигурирана атака от Хебър. Престъпване на Виктор Йосифов. Всички заедно. Аут и на Вълчинов. Само от последните си 5 сервиса Монтана надвиши общия брой грешки от начален удар за целия първи гейм. Прекъсване за отбора на Монтана. Тайм-аут Пев. Побил от 5. Пак на 6. Айде! Сега бърз. Още по-комфортен втори гейм за Хебър. Връщаме се на първия. Там тигрите поведоха с 8-4. Тук имаше аванс от 9-5, т.е. още преди 10-та точка. И в двете части Хебър дърпа достатъчно сериозно на своя опонент. Бруно Рубо не стига, че трябваше и да посреща, но и филето му попречи. Великолепно отиграване от Баранович. Аут на Християн Димитров. Даден е блок на Фахри и той си признава. Но импровизацията на Баранович свърши своята работа. Ице. Това някой да му обясни, да. Ама кажете му на човек. С Фахри и Стефан Озунов на първа линия. Ситуацията точно срещу тим като Хебър е много неприятна. Зелен картон за Фахри, макар че той сякаш не го видя.
Димитър Калчев няма да повиши чак толкова сериозно ръста на блокадата, но може би това е смяна. В смисъл за третия гейм. В момента без трима от своите титуляри е Монтана. Диагонал разпределител и единия посрещач. И даде ли е точката за Хебър? 22-14. 22-14. Значи не си е дал. И кой е на сервис? – 22-14 трябва да е коректният резултат. Проблемът е, че в съдийската система е записано 15-21. Защото първоначално съдите дадоха аут. Не гледайте това табло, което виждате на масата. В системата, компютърната система е записано 21-15. И сервис, който Бруно Рубо трябва да изпълнява. Но бразилският център ще почака, за да се върне на втора линия. А дори емблемата на ЦСКА е замесена в битката между Монтана и Хебър. Историята гледа. Любопитно, защото точно в този момент Даниел Пеев и Теодор Сапаров разговаряха. Калян Калинков и Тодор Христов анализират всяка една ситуация от двубоя, мислено в своята глава. Правиха го преди началото на матча. Тя ако е точка за Хебър, ще отиде 66 на сервис. Виждате изписан пък на графиката на колегите от Circle Media и баланса на двата отбора до момента през сезона. 2-2 за Монтана. Това е сина на Ивайло Лалов. И 4-0 за Хебър. И разбира се неговата половинка. Хебър води с 8. Хебър е на път да поведе 2-0. Хубаво е, че диктора ни подсказва и за матча, който предстои следващата събота между Монтана и Дея. Също много двой, който се очаква много интересен. Това е поинт за Монтана, тази точка няма. И сега трябва да дадеш точка за Хебър. Това е сайн поинт за Хебър. Още не е изчистена грешката, беше отнета точката на Монтана, сега вече беше записана 22-та на Хебър. Така. И зеления картон се види си или не? Да, зеления. Окей, се види си. 22-14 сайт. Сега вече листката система е актуализирана. Бруно Рубо си остава на първа линия. Баранович си остава на сервис. Хебър води с 8. Любослав Симеонов, може би първата му точка в атака. Разкъсана двойна блокада Симеонов. Всички още малко подкрепата за Лост. Аут на Розалин Пенчев. Опита прекалено остър диагонал. Този път проблеми за Розалин Пенчев. Баранович не е на първа линия, не може да скача на блокада, което много добре усетено от волейболистите на Монтана. Мартин Кръстев. But please concentration. The tourists first is set. The first start good in the next set. Okay?
Още проблеми за Пенчев. Димитър Калчев, първата атака на Калчев в днешния ден. Може би ще има и втора. Не успя Мартин Кръстев да се справи с топка, с която трябваше да го стори. И вместо 18-22 потенциално с контратака на Монтана, всичко личи, че Хебър ще спечели и този гейм. Не, че Монтана ще да е фаворит да го вземе при 18-22, но вече Хебър ще да е под сериозно напрежение. Защото разликата в един момент беше 8, падна на потенциални 4, а сега обратно на 7. Много силен удар за Хебър беше да вземе Розалин Пенчев. Блокаут на Димитър Калчев, подаване от Стефан Озунов, чиято прилика с Тодор Неделев е упоръчително сериозна и сега ще видите и в близък план. Стефан Озунов. Остър флот сервис в Розалин Пенчев отиде той. Усетиха волейболистите на Монтана проблемите на Пенчев в последните няколко разигравания. Ще атакува ли Симеонов? Той винаги рискува, когато има такава възможност. Масари, контратака. Край ли е това на гейма? Да, пуснат топка от Якоб Масари. 25-18. По-убедителен втори гейм за Хебър в сравнение с първия, но отново имаше етап от частта, в която Монтана показа зъби и понавакса част от своето изоставане. Въпросът е, че тима на Даниел Пеев позволява това изоставане много рано и в първата и във втората част. Как ще бъде в третата? Още проблеми за Пенчев. Димитър Калчев, първата атака на Калчев в днешния ден. Може би ще има и втора. Не успя Мартин Кръстев да се справи с топка, с която трябваше да го стори. И вместо 18-22 потенциално с контратака на Монтана, всичко личи, че Хебър ще спечели и този гейм. Не, че Монтана ще да е фаворит да го вземе при 18-22, но вече Хебър ще да е под сериозно напрежение. Защото разликата в един момент беше 8, падна на потенциални 4, а сега обратно на 7. Много силен удар за Хебър беше да вземе Розалин Пенчев. Блокаут на Димитър Калчев, подаване от Стефан Озунов, чиято прилика с Тодор Неделев е упоръчително сериозна и сега ще видите и в близък план. Стефан Озунов. Остър флот сервис в Розалин Пенчев отиде той. Усетиха волейболистите на Монтана проблемите на Пенчев в последните няколко разигравания. Ще атакува ли Симеонов? Той винаги рискува, когато има такава възможност. Масари, контратака. Край ли е това на гейма? Да, пуснат топка от Якоб Масари. 25-18. По-убедителен втори гейм за Хебър в сравнение с първия, но отново имаше етап от частта, в която Монтана показа зъби и понавакса част от своето изоставане. Въпросът е, че тима на Даниел Пеев позволява това изоставане много рано и в първата и във втората част. Как ще бъде в третата?
В атака през сезона е 45 за Монтана, 31, така че очаквано е Хебър да е с превес в този показател. Добри проценти като ефективност, което може би следва да каже, че не са чак толкова затруднени от блокадата на опонента и на сервис. Тогава, когато сервиса на Хебър обаче остане в игра. Отборната ефективност на Хебър. Говорим за ефективност, не за успеваемост. В атака през сезона е 45 за Монтана, 31, така че очаквано е Хебър да е с превес в този показател. И като данни през сезона, и по принцип като потенциал. Но отново можем да се върнем към цифра 6. За Монтана вече 19 на 70 асове спрямо грешки. Аут е дадена топката на Самуил Вълчинов. Няма да има оспорване. Отбор, който не загуби гейм като гост на Бароя, домакин на ЦСК, гост на Марек и домакин на Левски. Все пак и програмата до днес даваше предпоставки Хебър да не губи гейм, просто защото трудните мачове ги изигра вкъщи. Монтана пък показа потенциал още и в предсезонната подготовка, когато в дебюта си в турнир Борис Гюдеров го спечели, надигравайки миньор логично в полуфиналите, а след това и ЦСКА. Нямат загуба, Хебър е единия. Проблеми за Селпаров. Розалин Пенчев в тежка ситуация. Не се оцелиха добре Масари и Пенчев. Блокаут на Фахри. Монтана води в точките. А Розалин Пенчев започва да се пропуква на начален удар, т.е. на посрещане. Още от края на миналия гейм е тази тенденция. Добра атака на Кристиян Димитров, отлична дори. Ако продължат проблемите на Пенчев в посрещане, са включвания на Мартин Симеонов. Конкретно на втора линия. Разбира се, бивши волейболист на Монтана Тодор Вълчев също. Тодор Вълчев обаче много полезен в атака и на блокада. Много по-полезен от Мартин Симеонов и също на сервис. Фахри рискува прекалено. Ако не греша, за него предстои 7-ми мандат. Ето това е матчът, който очаквахме. Таван след защитата на Ивайло Лавов, но все пак отлично представяне за Монтана в разиграването, за това да спира Розалин Пенчев. Павел Душков на полето за Монтана. 18, игра номер 2, Павел Душков. Кристиян Димитров с великолепен сервис. Самуил Вълчинов, великолепна атака на Вълчинов. Още от първите сезони в Левски Вълчинов впечатлява с мощта, когато получи удобна топка. Особено когато тя е на единична блокада. То от Монтана, в Монтана от миналия сезон. Има 3 престоя в Марек, беше във Франция и Румъния. Преди Монтана пък играл с Ливенски герой. Най-близко до титлата Монтана беше през 2000.
Вълчинов на висока топка срещу трима. Има ли блокада? Има. Тодор Вълчев каза моя. Всички. Чудесно посрещане на Тодор Вълчев. Кристиян Димитров, блокаут. При всички положения на загуба или успех, Кристиян Димитров е героя на Хебър днес. Човека, за когото всички питаха дали ще се справи, изглежда, че се справя. С Бруно Рубо атакува Стефан Озунов. Великолепен лаов. Не се справи Вълчинов в много тежък момент. Елчинов тук вдигна, а може би Стефан Озунов ще стигне до топката. Блокадата беше на Красимир Георгиев. Прекъсване за отбора на Монтана. Ние сме две отгоре. Даже леко задържаш, само да тръгне да пада той център. Да ме путаш. Opposite second line sometimes I touch the semi because all the time right out. Okay? Stay where? Stay where? Валчук и Агонцев на полето. Сега за Монтана и за разпределителя на отбора ще да е много лесно да има Максим Сапушков. Човека, който при първата титла на Хебър записа близо 40 точки в Пазарджик в решаващия последен матч от серията между двата отбора. И тази титла изобщо можеше да я няма, а тя е единствената за Хебър. Освен онзи знаменит требъл. Може би оттам тръгна всичко. Поне като шампионски успех, иначе години наред преди това Атанас Петров изграждаше в Хебър менталитет, изграждаше структура, разбира се с помощта и на ръководството. Иронично ли не, Атанас Петров след това стана шампион с Нефтохимик. Attacco, fatevi trovare pronti per la pari, è un buon sistema per mettere. Хебър загуби първия си гейм този сезон преди по-малко от половин час. Сега Тодор Лексев може да види как негови отбор губи и втори. Между другото, Тодор Лексев записа 13 точки в последния матч между Монтана и Хебър, спечелен от Тигрите с 3-0 в Пазарджик. Бардаров се справя! За тогавашното 3-0 Трифон Лапков отбеляза 17 точки, Алексиев и Тодор Тодоров по 10. Това беше последен матч от редовен сезон на FBet Волей. На последния редовен сезон. Хебър завърши трети игра с Бероя в четвъртфиналите. Монтана се бада с втория Левски и отпадна. А Хебър продължи. Мрежа. Отнеха тази точка на Кристиян Димитров.
Не си подхвърли добре топката Баранович. Обърна за Валчек Любомир Гонцев. Феноменално разиграване. Хебър го печели и Монтана води само с 2. Намери порулката Тодор Вълчев. Нищо фатално за Монтана, просто една брейк точка, ако има положителна реакция. Такава обаче няма. Масари от зона 6. И пак видяхме мрежа волейболистите на Хебър. Този път Тодор Вълчев я забеляза. Върна жеста на Якоб Масари. Това вече наистина е най-важният видеочек в матча. Дай назад, това вече свърши. По разклати са мрежата от последното повторение, което видяхме. Да, дай зум сега на това, там дето бъркат с сърцето оттам. Да, ако има мрежа на Валчък. Тук няма. Тук дай сега надолу. Няма. При приземяването с левия лакът, може би. Няма мрежа. Тимис Ронг. Така. Не, горното, чакай. Точката си за Монтана, точно така. Само че мрежа няма. Видеопроверката неуспешна. Точка за отбора на Монтана. 23-20 няма нищо общо с евентуалния резултат, който можеше да се получи. Рубо, между другото, много стабилен матч за Рубо, въпреки тази грешка. Тодор Вълчев, от неговия сервис може да се очаква всичко. На сантиметри от тавана. Масари блокада срещу Якоб Масари. Хебър имаше своя шанс и тук имаше го и при пайпа на Якоб Масари преди малко. Италянецът е спрян 3 пъти от блокадата на опонента този гейм. Малко наподобява матча, който в немалки етапи в двубой изигра срещу Левски в финала за Суперкупата, когато също имаше подобни проблеми. Очевидно е, че старанието е Мартин Симеонов да се появи вместо Якоб Масари, но не беше много коректно извършена смяната. И съответно тази смяна няма да се направи. 7. Значи няма смяна. Предупреждение за забавяне. Предупреждение за забавяне. Смяна няма. Да. Не, първия не е и последния случай, когато съдийската система ще ни позабави. Феновете на Монтана е логично да се изнервят на ситуацията, но първо волейболистите на полето трябва да останат спокойни и второ, предимството изглежда достатъчно сериозно. Предупреждение за забавяне.
без Фахри на полето, без човека, който отигра 39 от 76 топки до момента през сезона. Отбора на Монтана с Денислав Бардаров е на прага на това да вкара мача срещу Хебър в тайбрек. Прага е 3 геймбола. 2. Все пак прага, който трябва да бъде престъпен, изглежда достатъчно малък. А те първа след това ще се мисли за тайбрек. Красимир Георгиев. Денислав Бардаров. 25 на 22. Монтана вече победи носителя на Суперкупата в тайбрек и то в София. Стори го срещу Левски. Сега отбора на Даниел Пеев иска да стори същото и срещу шампион Нефтохимик, само че от дома. Много кратка пауза и после се завръщаме в зала Младост. До миналата година Гран-при на Катар бе в началото на сезона, но сега е предпоследен кръг от шампионата. Енея Бастианини спечели последния старт тук, тогава като пилот на Грезини, а сега вече е в Дукати. Той пропусна доста надпревари. 2 от блокади и 7 от атака, като преимуществено той атакуваше след 20-та точка, правейки го 2 пъти само в края на третия гейм. И така тайбрек. Хебър срещу Монтана. Всяко докосване до топката има значение. Всяка точка е важна. Хебър взима първата. Монтана не просто изигра тайбрек срещу Левски, не просто го спечели, а той беше и доста драматичен в зала Левски София на 4 ноември. Тайбрек, който приключи 19 на 17, а Левски дори имаше матчбол. Блокаут на Самуил Вълчинов. И между другото, посрещачите на Монтана в момента са 20 годишния Денислав Бардаров и 21 годишния Самуил Вълчинов. Справя се Илия Петков. Няколко важни треньорски решения за тайбрека. Първо в игра обратно Розалин Пенчев вместо Тодор Вълчев. Второ на полето Илия Петков вместо Красимир Георгиев. И трето в игра остава Денислав Бардаров. Невероятно! Надявам се, че попадна в кадър физиономията на Любомира Гонцев след отиграването. Мощно, всички! Най-просто можем да я определим като отдъхна си плеймейкъра. Аут на Християн Димитров. Първата му грешка в атака идва в тайбрека. Първата грешка на Християн Димитров в атака е в тайбрека. А да видим дали има такава. Ако няма, Монтана води с точка. И да се разместила, да. А може да дадеш така, къде топката минават над ръцете. Цялостно това е 8-ма грешка на Хебър в нападение. Наистина, ако приемем, че има такава. Така, да, още малко. Да, опитай тук спри, и дай само на камера. Не бе, да, на нас, дето е фронтално срещу блока. Ето тук, виж, когато има над ръцете, колко е далеч. Някой води с 3 на 2, въпросът е кой? Ето това. Пусни го цялото движение, няма. Блок тач, но... Team is wrong.
Точката си е... Няма блокада. Монтана води. Поигра се доста с видеочекане с Даниел Пев, но пък и Алберто Джулиани. Продължаваме още с подкрепата. Велчинов. Върна се към силов сервис, само че го греши. Какво влияние оказала грешката на Християн Димитров? Очевидно достатъчно сериозно, за да сгреши сервиса. Да, Християн Димитров играе силен матч, но в немалка степен той ще бъде заличен, ако продължи да трупа грешки в тайбрека, защото Монтана има 4 точки в петата част, 2 са от грешки на Димитров. Има блокада. Призна си Валчак. Ядоса Даниел Пев за това, че поляка моментално не му подказа, че има докосване, защото Павел Душков каза аут и Монтана мислеше да оспорва, а Валчак просто не реагира, докато си говорим всичко това грешка и на Масари. Хебър, който в първите си 4 мача неизменно печелеше с 3-0, грешеше много малко от сервис, вече има 2 неточности от начален удар. Великолепна защита на 212 см поляк Валчак, Християн Димитров. Провали се Виктор Йосифов с подаването. Да, грешката е записана на Розалин Пенчев, но Виктор Йосифов знаеше още преди Пенчев да играе с топката, че трябваше да бъде по-прецизен. И Монтана води с 2. Какъв сервис ще видим от Християн Валчак? Мощен и неточен аут. Наред е Йосифов. Хебър е за опита, който има индивидуално, дори странно непрецизен в тайбрека. Аути на Йосифов. Но Хебър рискува да няма повече оспорвания до края на тайбрека. Да. То отсъди, че е аут. Ако питате мен, топката беше аут. Но в момента питаме видеочека. Топката е аут, чай са тя за... Ако топката наистина е аут, Хебър повече няма да оспорва. Пуски, да. Топката наистина е аут. Тимис Ронг. Не и чак толкова близо до линията. Да. Не, чакай. Да. В момента просто регистрирането на решението отнема време. Така. Това що си там сега? Добре. Сега вече и зала младост разбра. Едва ли липсата на видеочек е най-големият проблем на Алберто Джулиани, но все пак е от проблемите му. Бардаров. Пусна ръката Денислав Бардаров, 8-5. Фантастично включване от Младока. Как само Даниел Пев винаги успява да намери точната смяна, точният човек, който да повлияе на неговия отбор. Шест от 9 в атака преди началото на тайбрека за Денислав Бардаров.
с 2 блокади вече има и аз. Неговият актив е двуцифрен. И то без да играе в първите 3 гейма. При 44% позитивно посрещане преди тайбрека и без нито една грешка на посрещане. И без грешка от сервис преди тайбрека, вече и САС. Прецизен. И мощен. Контратака с Самуил Вълчинов. И през центъра с Душков блокада. Тигрите са живи и тигрите са в матча. И са готови да заловят своя съперник, ако той покаже слабост. Не контратакува Илия Петков. Блокаут на Розалин Пенчев, 7-8. Прекъсване с Даниел Пеев. Много рязко Хебър се върна в добоя. Моя позиция сайд аут. Джулио Саби беше пропуснал само един от 12-те гейма на Хебър до този момент в първенството. 36 от 56 в атака, 64% изпълняемост, 12 аса и 3 блока, но и без него Хебър може да изравни. Аут на Самуил Вълчинов. Разбира се, в тежка ситуация. Даниел Пеев ще успорва, но може би по-скоро като прекъсване. Да, блокада няма. Достатъчно далеч беше топката от повторението. Сега един сайд-аут и все пак Монтана все още ще води в резултата. Опет тук е спри. Дай сега другата камера, фронталната пак. Виж колко е, няма Монтана. Пуски, което искаш видео, дай това видео пъти и няма Монтана. Тими Стронг, топката си за Хебър. Да. Окей. Ето и официално. Видеопроверката на успешна, междувременна смяна в игра плюс Георги Оджинов, номер 6. Ако към 19 без 15 сте си пуснали Max Sport с надеждата да видите дълъг, равностойен и драматичен матч, заповядайте, уважаеми зрители. Георги Очинов в игра. Сервис отива Вълчинов. Той ще трябва да атакува на висока топка. Великолепен Баранович. Най-накрая Монтана трябва да реализира своята атака, но не го прави. Не го прави и Пенчев. И сега е много интересно, защото отбора на Хебър няма видеочек. Топката е дадена аут. Хебър имат сериозни претенции. Ако и тук е имало докосване до блокадата, просто няма да е честно точката да е за Монтана. По-скоро не. Любослав Симеонов на този път. Вместо Любомира Гонцев.
Блокада срещу Кристиян Димитров. Любослав Симеонов влезе на първа линия и прави блокада. Даниел Пеев умее смените до съвършенство. Прекъсване за отбора на Кебър. И отново срещу Кристиян Димитров. Спомнете си за двете му грешки в началото на тайбрек. Зърнахте преди малко и самия Борис Николов. Благодарности за това, че ни осигурява днес и статистика от двубоя. Между другото, благодарности към абсолютно всички статистици в FBet Super Volley, които винаги са готови да откликнат и да помогнат и на вас, уважаеми зрители, давайки на екипа ни по-детални данни от това, което виждаме на игрището. Монтана води с 2. Монтана води с 1. Якопо Масари играл в някои от най-силните италиански отбори и това няма как да не е видно. Розалин Пенчев. Греши. Грешките на Кебър започват да се трупат фатално в тайбрека. А Гонцев, неговия сервис ще влезе в игра. С рамо Самуил Вълчинов. Валчак, една от най-важните му топки като волейболиста Монтана. Той не се справи с нея. Разиграването е спряно. Мрежа. Ще има още едно забавяне. Къде точно поискаха мрежата волейболистите на Монтана? Кога беше това разиграването? Кога Масари докоса мрежата? Масари просто е дигнал ръка с жест за видеочек, обаче видеочек няма. А тук имаше... Ама няма видеочек отбора на Кебъра. Добромир Добрев каза, че той иска видеочека. Първо посочи Кебър, после каза аз го искам. Да не сигурно всичко. А, на какво точно? Да се проверя решението. Моля? Защото е решаваш момент за това. Не, още тук Ивайло Лалов искаше да бъде спряно разиграването, за да е толкова категоричен. Либерото на Монтана трябва да е видял ситуацията и той е опитен състезател, шампион на България. Беше и в Левски, беше и Химик. Ама да не е на отбора. Много е прецизно сега да бъде разгледана точната ситуация. Съдията поиска видеочек, а преди това имаше отсъждане от негова страна за мрежа. Алберто Джулиани подхвърля реплики към кмета на Монтана, може би не знаете точно кой е той. Якопо Масари ето тук, докосва ли мрежата? А т.е. няма мрежа. При опите си за атака италянеца. Добре, къде я свири, значи тук няма мрежа. Дай назад, дай на блокадата, блокадата. Както казахме, ще отнеме време. Няма отдолу, той вижда Добри вече показва, той е блокадата, дай на блокадата на Масари. Защото е тук вече скачате чисто. Въпросът е, не е ли малко странно съдията да иска да свири мрежи, после да се иска видеочек? От друга страна пък чисто от гледна точка на справедливостта, ако няма мрежа, наистина е хубаво тя да не бъде регистрирана. Но тогава трябва да има спорна топка, защото видеочека беше съдийски. Това е кмета на Монтана с зеления свитчер. Много емоционален и обичаш спорта и подкрепяш го. Остава си така.
Това е един от най-сложните съдийски казуси през този сезон. За нет тач. Той е много решаващ. Има мрежа, тя не е на Масари. Петков, номер 3 Петков. Видяхте повторението. Мрежа на Илия Петков. 12-9, вече официално. Какво е? Това беше най-справедливото. Мрежа има и точката е за Монтана. Кой иска видеочека, кой нямал право, кой го успорил, кой справил разиграването, сякаш няма стойност. Нека просто матчът продължи. Даниел Пеев искаше много по-прецизно подаване от Георги Елчинов. И пак Добромир Димитров за сервис. И пак Хебър с двама разпределители на полето. Естествено Баранович ще разпредели играта, ако има контратака. Но не очаквайте атака на Добромир Димитров. Просто 3 сайд-аута за Монтана ще са достатъчни. Това е първия. Самуил Вълчинов и много ключов момент тук е, че Монтана преодолява ротация с разпределител в зона 1. Ивал Иванов е много прецизен с смените днес. Логично пък на първа линия се завръща Денислав Бардаров, защото Самуил Вълчинов отива на втора, а Георги Елчинов привикан да помага в задно поле. 13-10. Хебър водеше с 2-0. Изглеждахме на минути от края на матча, може би 20-25. От тогава Монтана води постоянно. Тайм-аут Джулиани. Знаете ли какво означава изключително добро творческо постижение? Странно съдята да иска връща амбициите на своя отбор. Въпросът ще повтори или след прекъсването. Прекъсване за отбора на Монтана. Монтана губеше 0-2 в матча. От друга страна е впечатляващо, че Монтана водеше 12-9, а Хебър е в матча. Колко още сервиса ще вкара Християн Димитров? Денислав Бардаров, човека за важните точки. Изобщо не подценяваме посрещането на Самуил с нас в хода на тези 5 гейма, но все още не се разделите с екипа ни, защото тепърва ще чуем най-интересните мнения. Така че и Тодор Христов ви е подготвил интересен събеседник, и Калян Калинков, дори няколко на брой такива, така че останете с нас.